Здравейте отново! Днес ще говорим за много любопитна ситуация, която обвързва повечето модели на Kia и Hyundai. Тези, които са така наречените хибридни автомобили. В случая, защо правим този клип? Правим го не заради друго, поради простата причина, че най-вероятно откриваме заводска недомислица или дефект. Какво се проявява в този дефект? Дава, че има проблем в хибридната система, при което ние проверяваме за какво става дума и стигаме до електрическият мотор. Този, който задвижва, в края на краища до някаква степен шасито. И какво виждаме? Виждаме, че вътре има следи от охлаждащата система, т.е. от охлаждащия агент. Какво означава това? Това означава, че нещо е пробило вътре. Разглобяваме цялата електрическа система, разглобяваме статора и какво да видиме? Виждаме, че посредством този отвор и от другата страна се охлажда този електрически двигател. И кое е любопитното? Отворите са ги затворили с такива тапи. Обаче, някой от тези тапи в момента, в който изтърве или пропусне, и се случва точно това. Защо стигнахме до това заключение? Защо стигнахме до тук? Накарахме клиента да си купи друг втора употреба, защото в края на краища нов е много скъп. Купува си втора употреба друг и той е в същото състояние. И ето заради това правим този клип. Повечето колеги да не се чудят защо и откъде идва. Ето от тук идва. Сега най-вероятно ще направим допитване до Hyundai и до Kia. Какво се прави при такава ситуация? Има ли сервизна акция? Приема ли се от производителя като тяхна грешка? И реално какво да бъде решението от тук нататък? Това е като цяло. Всичко добро!